Майнкрафт с един много голям хакер, дето ще го убия. Бегай! Хакерът ме уби! Аре бе, добря. Нещо не можахме да се намерим. Я чакай малко. Аз стига. Му се поето, баце. Се ебам аз съм с тебе. Сега направо ще пръсна грънците. Аре, ще чакам да видим дали ще ме намериш плюс. Ще намеря Не аз. мога да намериш. Басо им. Сега направо ти чупа канчето. Направо ще прибия. Сега направо да цепа. Като не виждал. Пато кьопа вия. Аре бе, флай бе. Слабак. Добря. Да се шииш в стая. Ками влезам в гръб делото. Що си такъв бе? Ти къде беше? Горе, нали? И аз бях горе, нищо не се виждам като. Си знал ли бе? Не бех си шитна. Той съм шитна, тук ме виж. Само не съм нито не виж. Браточките! Аз още съм. Аз съм Мога влезал. ти покажа, че съм влезнал, но не съм влезнал. Мога ти покажа, че влезал, но не съм влезал. Много добре. Ето, съм влезнал тук. Браточките! Не знаеш, не съм влезнал. Нали видях? О, значи и да знаеш, влезнал съм. Браточките! Я видим сега как ще ме убиеш, да? Браточките! Къде си, че си над мен? Няма как да съм на теб. Се разберем. Опа, чак много. Аз къде тръгна? Къде си бе? Къде аз съм долу? Аз съм горе, баци. Не си горе. Ани. Ани, горе виж баш сладинята. И аз съм на динята. Брат, немата! Да, бе, да. Баце, ти си пил полшанка. Как се прави? Заклем се. Турай, къде си? Не съм долу, не съм горе. Аз съм друг остров. Ами, що лъжеш, бе? Се разберам. А просто се качи. Да, сега се връщам да си. Ти не си в играта. Играта? Я покажи. Сега ще влезем. Къде си? Не верам си в играта. Сапа, чак да ти показвам. Къде съм? Да, верно. Пак ме виждаш, копеле, къде си? Фу, що се разберем. Как се зове? Та почнака, знаеш за какво? За какво? Не. За живота си. Добре, айде, фъргам ги. Ще ядна. Чай да изпя. Вече нямам. Я чуй този звук. Чуй. Сега направо те цепа, като видя. Ма брат, ти си хак. Как съм и ти си как? Ема добре, ама ти лъжеш, ти не си тука. Добре, айде покажи се, бе. Едно в едно те искам. Много си слаб, айде покажи се. Ето, показал съм се. Отгоре на динята съм, аре. Друг път си там. Видях те, идвам. Сега ще видиш, като ти долу в гръб. Седи там.
Ама хипотеза. Значи, ма виждаш копеленце. Ма ще знали се, бе? Да. Аре се прави, мане. Кой се прави, бе? Ти? Да. Не! Това как ще се първо толкова. Значи, нека на горните страни. До сега какво ти казах, бе? Копеленце долу видяхте. Ето това! Как се зареди? What the fuck, един път ме удари! Ма ти къде? Аз съм те ударил. Да! Не съм те ударил. Това не бех аз. Да, бе, да. Ти си паднал от некъде, бе. Бе, ти не си добре. Идвам ти пак. Знам къде си. Я чуя да ядна. Виждаш ме, нали? Не, ма трябва бегна, се съм. И аз ултих сервера. А? И аз ултих сервера. Ей, пустана! Аз умрех. Що? Това къде ме върна? Ами там дете си бил. Що? Ето така. Ми е дал броня. И аз паднах! Там де ти тебе и те виждам. Не виждаш, защото не съм там, където си и те виждам аз теб. Ето тая. Защо от мене удар? Що ти имам Порша? Такова. Вижвам. Али, what the fuck? Защо го ползва това? Али, дал ти меча! А си? Копеле, долно меча ми е джам! Вече ма виж, буквално. Чакай, не си чу. А ти чу ли го това? Нали си нещата у мен? Се разбера. Ето тая не са Толкова тебе. са с кирка. Еми катнем друго. А откъде е взета кирка? А? Откъде е От взета? хакчето. Тебе те не е дикел. Не видят. Знам. Това ми е целта. И ти не си и тука, нали? Не. Един удар ти, какво искаш това, енчант? Абе, броните по мене ли са? What the fuck, не, брони. Знам, чак се да видя. Не. Подява ли пълната пак излизаш Май ти? как да падна. Това как си правил преград и... Не, рутих. Та дрънках, чак. Къде бе? Ти къде си? Ето ма. Ето ма! Али! Ето ма бе! What the fuck? Ти ма прати путка майна. Ма чакай, ти къде си? Не знам, прати ма пичката. То седи на добрата се, ма стопи, бе. Не знам дали съм те щупил матери. То сега ще го видиш. Бегай! Чакай, аз ударих, бе. Ударих на друг път. Капитан Пек, бе, уния сме убия сам. Абе, нали знаеш, че си няма? Аз съм ведата и съм за теб. Нали знаеш, че си няма? Това пак ме против май. Ей, какво като снимам? Май нито. Менюто ли? Да. Що? Защото съм много силен. Да, нямам пин. Толкова си силен, че шмак ме изгони от сървъра. Ми как? Аз съм ведата и идвам тук. И сега ще ти покажа, че ти си че... Намерих си котки. Обеща ми една. Какво? Що? Що ти дам? Ще се разберем. Добре, не може. Але ти влезна. Да. Не бе. Можеш, ей. Що ме уби, бе?
Протива менюто. Върна си менюто. Толкова съм силен, че чак те изгони. От твоя сървата гони, баце. Да се разберем. Какво е? Абе. Не ми излизаш. Аха. Как ме чака на спална? Ето та! Ето та! Къде? Къде си, бе? На бабче сега ще бия. Пама пред менюто. Как го закрах? Ще разберем. Виж там ще... Само на едно место стоя. И те бия. Абе, не го пуска вътре. А той как бега? А, не. Аз не съм, бе. Здравей, пич, как си? Аз те виждам. Здравей, брат, виж нагоре. Другото горе. Ето, да, нагоре, оп. Копеле, имал си лък ли, бе? Аз съм верата и идвам тук. Ще се смажа като чист буфук. Ай! Толкова си добър, че му против менюто. Да, бе. Да. Бате, много добри сме, ме праща и чак менюто, бе. Знаеш, това ни праща менюто? Защото ние по погрешка го цикаме. Да. Па се разберем. Майко! Абе, ние другите къде влезна? Не знам, ти влезна. Да. Това как веднага се скри? А, не. Що копаш, бе? Ма, па се разберем. Що не се разберем. Абе, ти си имаш сестралите, дете ти ги дал ходавно, нали? Бах то. Как ги пазиш още? Не ги пазя. Ми. Сега те намираме и те трош. Ти. Аз. Това на големия виц. What the fuck? Бата седи и се. Ма ти къде си, бе? Бех се скрил. Горе на спална. Абе, лъжец, аз не бех на спална. Знам, ти беше на такова. Не знам, някакво купче. Също. Копелен! Къде си, бе? Тука си някъде. Нали знаеш, че имам кирка? Не знам, че не бърка. Аре, кирката! Това къде ми спомня?
Как ще му... Той вика как ще му убие. Как се спамва зад мене, аре стига. Не, ти просто се обърна. Пак почва. Ей, чакай, ти що излезна, Не съм излезна. Не, само малко. Усетих, че не се показваш. Не, чакай, как забави толкова? Така е. Удар! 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 Ти на всеки един удар ли съм? Той излезна, Толкова съм добър, бе. Айде, 15-40